Невероятен манастир само на 30 км от София. Искретски манастир. Сгушен сред вековни букови гори стои Искретския манастир Успение Богородично. Някогашен център на духовност и книжовност, манастирът е видял много от османски набези до разрушително земетресение от 1913 година. Днес възстановен и обновен, той отново привлича поклонници и посетители. Особено ценна е чудотворната икона Света Богородица, която привлича вярващи от всички краища на България. Според преданията, тя е известна с лечебната си сила и способността да дарява утеха. Старите стенописи в църквата, макар и избледнели от времето, все още разкриват библейски истории. Тук са съхранени мощите на големи светци-мъченици, на свети Лука и свети Ана, както и дървен кръст с вградени частици от животворящия кръст Христов. Невероятно, нали? В двора му, покрит с зеленина, се носи звън на камбани, а въздухът е изпълнен с аромат на тъмян и полски цветя. Невероятно място за отдих и спокойствие. Само на няколко крачки от манастира, сред спокойствието на обширен парк, се намира специализирана белодробна болница Цар Фердинанд I. Нейното присъствие тук не е случайно. Чистия планински въздух, мекия климат и лечебната сила на природата я правят идеално място за възстановяване. Пациенти от цялата страна идват тук, за да търсят облегчение и изцеление, особено за белодробни заболявания. Мили хора, посетете това прекрасно, разкошно място. Ще ви хареса само на 30 км от София. Благодаря, че изгледахте това видео и ще ви бъда много благодарна да харесате, да споделите с приятели и разбира се да се абонирате за този канал.